втора част. Ама ти няма да викаш, чули ме? Ако се покаже. Ако се покаже. Значи, ти кой че снима ти? Прави тихи. Чакай, ма. То трябваше да правим от това на всяко видео. Чакай да мине това от тук снимато. Няма нещо да пуснете така. Да, ма. Ако се покаже, ти че правиш? Кое да правя? Да бегам? Не. Че те е страх? Аз да те така ще се. Ама ти трябва да снимаш как се покаже. Окей? Снимам ето. Да се покаже ти как ще правиш. Няма да бегам. От сега пускам. Хора. Аз си казах, какво само седиш на този стъп. Много. Ето вижте номер. Повече пием. Ето сега ще. Ето това мали в градата е много. И ето това е много. Какво само много. Кажи един път yes, ма Курво. Покажи си зеления бидон, не дай само да седиш и да кажеш no вместо yes. Ето си, че се покаже. Те покажат по-близо, аз се обръщам. Аз малко да чувам. Yes! Какво става? Yes, казах. Yes. Айде, покажи се зеления битон, yes, no, yes, кажи, да се покажи. Сега той път ще се покаже. Ама се обръщам. Не, да я се обърнеш, ма. Yes, пак. Пак реклама. Не само yes, пак. Yes е, бе, ето, вижте, yes е. Този път, ако минаме 2-3 пъти, се покаже. Айде, покажи се, какво само пак yes, покажи се един път. Покажи се зеления битон, не дей само да седиш, да кажеш yes, но покажи yes, да се покажеш, защото вече нямаме време да се занимавам с тебе. Сега вече да тук и там. Що ако се покаже? Виж, колко бързо. Не чак толкова бързо. Ама ти снимай. Имахме и по-бързи случаи. Да. Тебе снимай. Не, Степан. Ама как да го сложиш? Чакай сега. Ти само правите. Така? Аз само че правя. Давай сега. Знаеш как че го правим? Чакай. Ето така. Да, бе.